Това нов брок или е... Нов е, саниран. Или саниран. Погарезват ли вора? За пореден път откриваме саниран блок, 60-я до момента. В момента санираме, в процес на саниране са още над 70. Виждате как се променя облика на града и ще отговоря на въпроса на журналистите преди малко колко жилища са санирани. Ще ви кажа три числа. 100, 8500 и 25 000. Разшифровката. 100 милиона лева саниране в Благоевград, 8500 жилища санирани, обхванати над 25 000 човека. Мисля, че е повече от красноречиво. При всяко откриване ще благодаря на господин Борисов, на правителството, че имаха смелостта да реализират тази програма и че осигуриха средства благодарение на строгата финансова дисциплина и борбата с контрабанда. Ще им благодаря, че и за до година има още 1 милиард, така че и другите градове да заприличат на Благоевград. Благодаря, бъдете здраве, със здраве да се ползва. Добър ден и от мен, здравейте, радвам се за втори пореден ден съм тук в Благоевград. Благодаря ви на благоевградчани, на всички, че бяхте смели, че бяхте мъдри, защото Благоевград е емблемата на програмата за саниране. 80% от сградите в Благоевград са първите с тези 100 милиона от милиардната инвестиция, която инвестирахме до момента, са именно тук. Благодаря ви, че не се подвеждате по манипулации в този войводски край. Трябва да покажем, че стабилността на държавата, на управлението, благодаря на министър-председателя за подкрепата, която има и за волята да реализираме заедно тази програма. Продължаваме напред. От тук нататък и в останалите градове, надявам се, 2000 сгради се правят на територията на страната, а имаме около чакащи още 2500, така че върват по вашия пример, бъдете живи и здрави, пазете тези прекрасни сгради, пазете тези придобивки и повече млади хора, повече деца да се радват тук, да живеят, да останат, а ние продължаваме да строим магистрала Струма, за да можем цялата инфраструктура, за да може Благоевград да се разширява, да се развива и да стане един истински център на Югозападна България, такъв какъвто го заслужава. Живи и здрави! Благодари. Забравих да благодаря. Имаме много поводи да благодариме. Предполагам, че на следващото заседание на Министерски съвет терена на казармите ще бъде прехвърлен безвъзмездно на общината. Това е нещо, което го чакаме много години и имаме конкретни неща да се реализират, но първото най-важно е започваме с първата копка на новата черква в Благоевград. Пак благодарение. И колко парати дадох миналия път? Ами, аз ако почна, времето няма да стигне. Започвам с 1 100 000, които бяха с решение на Министерски съвет отпуснати за казармите. Ако се върнем назад с 2 милиона и 300 за закрития басейн, ако се върнем още по-назад с 1 милион за спортната зала в трето основно училище. Генерално, ако погледнем с региони в растеж, 44 милиона, които са от тези, дето бяха спряни при Орешарски, между другото, да го кажа. Та, за 2016 до 2017 средата, 200 милиона за Благоевград, външни финансови източници. Града ще промени изцяло своя облик, той в момента го правиме. За което още веднъж благодаря. И само да кажа, в последно време извън протокола, знаете ли как се поздравяват в квартал Струмско? А вас почнаха ли ви? Скъпиочета, благодаря ви, че сте тука. Благодаря ви, че поразихте за здраве тези хора и всички нас, че, както пишу тая книга, без Господа нищо не може да се направи. Да вървим по правата вяра,
да ни поглежда от време на време с едно оче. Не е непрекъснато, има много работа, време на време само да сме живи и здрави. Това да искаме от него, другото ще го свържим. Идвам от Гоце Делчев. Страхотна спортна зала. Беха я провалили, 3 милиона и 600 хиляди им дадохме, завършиха, щастлив кмета. 16 сгради имат санирани. И те се фалат. На времето ни се смееха, обявяваха, че това е глупост, че няма да стане. Подведоха, излагаха хората. Благоевград показа, че не се лъже лесно. И помня, като минавах и гледах те олюпените блокови, и струва ми се, че един трябва да оставим ненаправен. Защото хората е сега като гледаш и имаш чувство, че си в нов квартал. А как изглеждаше това, помните ли преди 5-6 месеца? Нали? Олюпени, олюпени, особено ние отгоре, където бех. Аз сам мислех, че влизам в нов квартал. Гледам на другия баир от другата страна и там ново строителство. Лили вика, това са от тези блокове. То си е ново. И то, имайте предвид, че 160 фирми, това е за бизнеса, за малките предприемачи. Работници не стигат, скеле не стига. И само за да ви кажа, за да не се подвеждате, че пак идват избори в неделя, наред с всичко това, което виждате и правим, защото който минава е видял, че от Сандански към Кресна вече върви магистралата. Нали я виждате? Те дни ще започнем от Благоевград към Кресна. Надявам се с еколозите да намерим общ език, ще ги разминаваме или горе по билото, не знам, но няма как само Кресна да остане. Става съвсем друг регион. А, в Разлог бех преди, след Гоце Делчев минах през Разлог. Банско, Разлог, Белица и Якоруда фърляха буклука в деретата. Депо за битови отпадъци с компостиране, с всичко, красота голяма. И сега просто действително ми е радостно. До края на годината около 500 милиона сме заделили да платиме. За те, които са готови блокове. 1 милиард сме сложили за до година. Но само българите искам да ви кажа, защото лесно се подвеждате. Да не го правиме. Тази година, 2016-та, освен това, което виждате, 1 300 000 000 лева живи пари дадохме за американските централи. От времето на Костов договорите. Живи пари заминаха за Вашингтон. 1 200 000 сега заминават за Москва. Живи пари, наши пари. За един гьол обеляне. И 3 700 000 000 изплатихме на вложителите в КТБ, къде тия фалираха банката. Живи пари. 6 200 000 000 лева излязоха тази година от България. Живи пари, с които икономиката ни ще отиде на 10% ръст. И нагоре. Защото както това е абсурдна социална политика. Его сега, човека седи си там на прозореца и някой е дошъл и му направил дограма нова. Направил му изолация нова. Направил му покрива. Направил му входа. Средно на семейство влизат между 10 и 15 хиляди лева подарък от държавата. И само за тези пари не ме е яд, защото те отиват преко хората. Не заминават ни за Вашингтон, ни за Москва. И като кажат някои от кандидатите за президент, ще водиме балансирана политика. С кой, на кой повече да дадеме ли? Вместо да си оправиме държавата. А това е пряко. Виждате как изглежда. Сега да ви го рисувам. Кво да му намериш кусур? А и най-добрата, как да го нарече, най-добрия контрол в света е да те блокува. Баби, дедовци, домакини седат и оче сека буичка гледат. Няма лабаво. Така че да бъдем мъдри само, да помниме и да съдиме, както е казано, книгата по-направеното, по делата. Това е най-важното. А църквата не ги броя умишлено, да не кажат, че
Господ да не каже, че нали се хвалиме. Искам да ви кажа, че сигурно над 500 църкви, манастири, нови, ремонтирани имам в България. Е в Асеновград сега в неделя. Уникална църква, грамадна, ма красота. Почти открихме, готова. И веднага за манастира. 500 000 и 2 милиона ми излезе пътя до манастира. Света Петка. Не Бачковски, Света Петка. И днеска отваряме офертата за Пловдив Асеновград магистрала, защото е най-натоварения път. Ако няма обжалване следващите 15 дена, до година това време Пловдив Асеновград ще има магистрала. 27 милиона сме вкарали там. И някой да излезе и да каже, просто искам да спори с мене какво е направил. Само това да каже, аз съм направил, е той, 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 той блок, ти какво направи? Това искам да спорят политиците. А сега минавате ли за Рилския манастир? Ходихте ли? Пътът как става? Е, колко години не е правен този път? А нема правителствена делегация да не е ходила на Рилския манастир? Колко години? 30, 40? А сега става кукличка, след две седмици го пускаме. Какво да направим повече? И сме върнали дефицита под 2%. Сиреч, парите за дълг. И фискалния резерв е 13 милиарда. Не го пипаме. До края на годината 3 милиарда и 800 милиона повече събираме от контрабандистите и корупцията. С това ги правиме тези работи. Нали? Не си мислите, че от някъде се взимат. Плюс 6 милиарда и 200 милиона сме разплатили. След Орешарски. С кой да спора? За кое да спора? Кажи, отче, какво да спорят с мене? Кмета се пъчи, вика това, зали, правиме, прави, защото изкарваме парата и влиза прави преко при хората. За този град 200 милиона, кой е досега осигурил? 78 милиона днеска пуснахме селските програми. Само на малки села, на малки фирми и фермери, безвъзмездно, средно по 4 милиона на инициативен комитет. Има и за Сандански, видях, там Петрич, Симитли, тук из вашия регион също. Безвъзмездни пари 78 милиона. Да. Малко мислех да им мълча, ама стават много нахални. Слушам ги. Ще ли да направят чудо? И 50 милиона за пенсионерите пак за Коледа. Докато дойдат от църквата, да отиде след това да си купи пуйката или там, каквото иска, пак подарък от държавата. До тук над 260 милиона за двете години, повече за пенсионерите. Бонуси. Не, че съм много, но са 260 милиона. За всеки празник. Живи и здрави да сте. Ще ги направим всичките, па тогава си ходим. Да. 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 Да.